Васил Панайотов. Павел Гарсия с още един точен удар за Черно море. Активно начало. Изпълнение вече не се стигна до опасност пред стража на домакините. Жозе Гомеш. Отлично. Подаването е за Родриго. Възможно за Черно море. Реши да действа технично Родриго, а не да стреля още в първия миг. Сви топката оттам нататък, обаче ъгъла пред бразилеца стана много-много. Сега зоната на Виктор Попов е освободена и тъкмо там домакините ще се опитат да нападат. С възможност покрай вратата. Вярвам, че Илян Илиев няма да бъде доволен от начина, по който Виктор Попов много... Пайсел късми за Леандро Андраде. Той на границата на наказателното поле стреля. Даниел Наумов спасява. Твърде лесно в определени моменти домакините... Подаване, което завърши на главата на Лазар Марин. Пабло пребори се и с двама футболисти на съперника. Финалното му докосване можеше да завърши в вратата на Даниел Наумов. Градата обаче отказва Пабло Гарсия в тази ситуация. Фантастична работа от полузащитника на Черно море. Много се справиха с изчистването на топката. Пабло Гарсия. Още един бъде на Пабло Гарсия в страни от вратата. Е през втората част най-добрите положения за Черно море. Идва след удари от дистанция на Пабло Гарсия.